Тук сред нас е и нашия почетен представител господин Ваньо Вълчев. Много се радвам, че сте тук. Ами, трябва да кажем на добър час на море. Разказа се как е започнал издаването на новия вариант. Чухме спомени за това какво е било в началото. Чухме мечтания за следващите броеве. Аз просто искам да пожелая на списанието на една следваща сбирка да получа само положителни отзиви от тия, които вече са го прочели. На добър час. И ние се надяваме същото, но все пак това е процес. Приемаме всякакви критики, предложения и похвали. Така. Господин Фенерски е тук. Заповядай, Ники, ела да ни поздравиш. Първо, искам прошка от всички за своето закъснение. Знам как изглежда отстрани, но бях извън Бургас по неотложни причини. Бързо паркирах колкото мога след задръстванията на края на града. Яхнах колелото, което стои паркирано там на края на града. Дойдох с него тук и наскоро четох една историческа такава студия. Една жена беше изследвала османски документи от османската епоха и там прочетох един много хубав термин, която дума аз я знаех, но там си беше много хубаво преведена. Думата хайманета. Съжалявам, че сте си избрали председател от хайманетата. Сега по втора точка. Списание Море излезе и мисля, че момичетата се справиха чудесно и аз им имах пълно доверие и се радвам и им благодаря. Благодаря на Денислава, на Община Бургас за подкрепата, на всички автори, които участваха със свои текстове. Това е също голяма подкрепа. И освен да изкажа благодарността си и надеждата си за продължение на тази линия, няма какво друго да кажа. Благодаря ви. Добре, ние сме доволни, когато ти си доволен. Малко музика. Добре. Децата имат ли готовност? Аз не ги виждам къде са. Заповядайте да изсверите нещо. Къде гледам?
Дългогодишната ни обична председателка Роза Боянова, искам да дойдеш тук при нас и да кажеш твоите първи впечатления. Ние ти благодарим за материалите на Свято Слово. Един фестивал, който продължава да се утвърждава и да носи добри емоции и добра поезия от Балканите и света. Благодаря много. Първо да поздравя нашите редакторки Вина Калс и Добрина Тополова, дизайнерката също за хубавата визия. Виждаме, че това е едно продължение на списание Море. Така трябва и да бъде. Благодаря за възможността да бъдат представени тук и гостите на Международния литературен фестивал Свято Слово тази година, които бяха в нашия град. И бих искала да им кажа имената, защото това е важно. Ерик Ондрейчка от Словакия, Желка Аврич от Сърбия, Зозана Куглерова от Словакия. Те са представени с свои стихове. Иван Брегов, България, Ана Боянова, Мелутин Джуричкович от Сърбия, Лидия Гълъбова, България, Летив Намдак Жанчевин, посланикът на Монголия в Скопие, Виолета Танчева Златева от Република Северна Македония, Мартен Калеев и Димана Иванова. Димана е преводачка от славянски езици, Асен Масларски, Антония Филипова и Васил Люцканов. Знак за тяхното пребиваване тук е този цикъл, подбран в списанието. Тук е и Наталия Недялкова, един от преводачите и организатори също на фестивала. Знак, че този фестивал е намерил място в нашия град, че вече отбелязва своето пълнолетие, 18 години от първото му издание. И много бих се радвала това списание да стигне до тези автори, да намерим начин да им го изпратим. А за всички, които не са тук тази вечер, а искат да прочетат списанието, да го открият, може би в книжарницата Хиликон. Може и в други книжарници, но списанието трябва да може да бъде купено и прочетено, защото аз го разгледах и бих искала да прочета всичко. Предполагам, че така е за присъстващите. Пожелаваме на добър час и разбира се, ще сътрудничим с каквото е нужно на списанието. Ще се радваме и ще очакваме следващия брой. Благодаря. Благодаря много, Роза. Да, и ние се надяваме списанието да има добро разпространение и да могат да го четат хора не само от Бургас, и от страната. Полека-лека вървим към своя край, обаче преди да свършим, искам да дам думата на 3 човека. Един е член на управителен съвет, наш скъп колега Слави Томов, на който му казвам, че бих желала да чуя стихотворение и на Елена. И Елка Василева, която е дошла специално от не разбрах къде, но е тази вечер тук сред нас. Тук ли се или? Тук съм. Да. И Живка Иванова, която в списанието има 2 текста, поезия и един отзив за книга, за книгата на Здравка Евтимова.
Елена е няма в момента, повечето я познават и тя е в Нидерландия, но преди да изчетене първо искам да кажа на уважаемите присъстващи, на уважаемата публика, все пак свидетел това нещо, това списание, прекрасно списание, което в момента е факт, и с една дума искам да кажа, че то мирише на модерност. Самата дори обложка чисто иконично гали епидермално дори ръката ми. Сега толкова. Сега на Елена, тя много ще се зарадва. Да, гледаш ме прекрасен иконичен дизайн, прекрасна иконика и прекрасно, между другото, прекрасен вътък, прекрасно съдържание, битийно съдържание. Сега на Елена. Елена Янева, Бог е дошъл. Лист в леса. Реклама на мебелна къща, добре дошли от дома, а под нея табелка ключар. Градското ежедневие неуместно се вмъква в мислите, докато бавно пристъпвам през зелената клонесна бездна. На тези могъщи гори, докъдето ти стига окото. Кой обитава всъщност света? Винаги ли сме така сериозни? Защо се оплашихме от живота? Където и да е била светлината, се спуска с мекото тупване на младия лешник сред шумата и проблясва оттам. Където и да е Бог сега, бил е тук и е написал бележка. Ще се върна след малко. После, просто е оставил ключа на вратата. Елена Янева. Благодаря и аз. Още веднъж. Модерно. Ели, заповядай. Здравейте на всички. Много благодаря за това, че за мен е чест да намеря място в това ново старо списание. Може ли да съм права? Някак си не се чувствам добре, като седя. Моето стихотворение, което избрах да прочета, е кратичко, но мисля, че ще разберете защо не е нужно да се обяснява повече. Това се нарича цунами. Първата вълна помете пясъчните кули на неверието. Втората обломи тътена на непокорството. Третата нахлу в пролуките на осъзнатото. Изтръгна коренищата безчестие, повлече рутината на доволство и тишина настана оглушителна, преди четвъртата да бъде обуздана от любов. После беше начало. Благодаря. Живе, заповядай. Благодаря много. Това стихотворение, което съм изпратила, не е, как да кажа, не е много радостно, не е точно в моя стил да има много цвят и много музика извътре. Нарича се Кинцуги и е написано, да кажем, че един месец след войната между Русия и Украйна. 4 минути до идването на пролетта. Вятър, вятър, вятър. Режете на парчета, зимни парчета. Разпилявате по земята. Огромни ятаманички птички, ненавременни лястовици се лутат. Небето е гара, небето е автогара. По-бързо, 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 миличък. Последният автобус. 3 минути до идването на пролетта. Кой дирижира хаоса по изпращане и посрещане? Оркестрината е дълбока. Там вятърът свири на щърби обои, думка по празни трамваи, пряко улици, килнати кръстове, чакат новоизлюбените Христоси. 2 минути до идването на пролетта. Има задръстване. Пътища цъфнали танкове и човешки кипритени клечки в тях. Около тях
пламват, угасват. Мамо, мамичко, 1 минута до идването на пролетта. Няма да дойде. Не чакайте. Като древен японски майстор да събере парчетата ви, да ги слепи с смола и с злато. Няма майстор, който да практикува кинцуги за потрошени мозъци. Благодаря, Живе. Аз искам да прочета това, което е на гръбчето на списанието. То е посветено на всички вас. От една книга на Неделко Славов, която се казва Хълма на Данов. Откъс от тази книга има тук. А на мене ми се стори, че този текст трябва да бъде една усмивка, една прегръдка за хората на литературата, които живеят на брега. Текстът се казва "Поетите на морето" и аз искам да завършим тая вечер с него. Ежедневното съжителство с разледената материя, лунарната им зависимост, приливно-отливната структура на телата им, мирисът на живот и смърт, на свежест и леж, слудестата светлина на прибоя, която разширява блендата на погледа и го прави ненаситен за красотата. Краят на пешеходният път и лунните пътеки през морето. Всичко това прави различни поетите тук. Изправени пред мащабите на битието, те са по-меки, по-смирени, по-богоугодни, по-изящно тъгуващи, но и по-умадрено щастливи от континенталните си събратя, при които хоризонтът на сушата е винаги по-близко от хоризонта на морето. Благодаря ви, че бяхме заедно. Аз обаче искам да допълня нещо. Добре, да благодарим на Дени Велева, която ни направи тази дизайна, тази прекрасна корица, с която работихме усърдно. И аз ви благодаря. И ни понесе, през цялото време ни понесе. Да, благодарим ти, Дени. И още един човек, който не виждам, но той е наш домакин тук, Станил Лазаров, чието черно-бели фотографии придадоха един допълнителен колорит на списанието и мисля, че ще се съгласите с мен. Ами, това е от нас. Да, ако някой все пак иска да каже нещо, сега е времето. Добре, благодарим ви. Тези последните аплодисменти бяха за теб. Хареса ли ти списанието? Прочете ли го? Ами, приятна вечер и до следващия брой.